Здравейте! Всяка една материя се заражда, развива, устарява и, както казваме, идва нейния край, разлага се или умира. И от този материал, който е направен на материята, от разни частици, атоми, молекули, клетки, след като се разгради, този материал се ползва за изграждане и развитие на други разни или разнообразни материали в Вселената. Включително и това, което наричаме нашите тела. Друг е въпросът дали те са наши. Те също се раждат. Още с раждането започва и края. То си е процес. Процес на развитие, със всяко едно развитие. То е праволинейно, си има. Или това развитие се случва в дадената възможност това тяло да съществува, примерно за 70-80 години, но през неговото развитие то хем се развива и хем старее. И идва ден, когато от болест или от свършване на енергията, тъй като всяко тяло има заложено в него потенциално енергиен коефициент или сила, или маса, с което тялото да може да съществува през този определен период. И ние казваме, тялото умира или ние умираме. Но дали ние умираме и кои сме ние? Аз ще споделя мой опит, но не само теоретически, но и практически, тъй като теорията си е само информация, а когато се предложи на практика и човек се увери, че е така, то става тогава и практическа, истинна или практическо истинно знание. Когато се роди всяко едно дете, то се ражда, както знаем, в утробата на майката се развива и там за 9 месеца, но с ембриона се заражда и първичното съзнание. Без първично съзнание, това си е програма, ембрион не може да има. В първичното съзнание са, както казваме, вродени или приписани всички първични инстинкти. Когато се роди детето, на 8-я ден от раждането, Бог, духовният свят, Аллах или вечният живот, любовта, кой както се го разбира, вдъхват в пирамидалната енергийна структура на всяко едно детенце, душата, в средата на пирамидалното енергийно тяло. Не в материята. А по материално това е в областта на слънчевия сплит. Когато се вдъхне от Бог, чрез Светия Дух, душата в пирамидалното енергийно тяло, по сребърна нишка, жива нишка, към върха на пирамидата, която е отрязана и с половин метър над основата тялото, се образува и това, което наричаме Божие подобие. Но не образ. Бог няма образ. Бог е дух, любов. Даже и Божие подобие не е лично, правилно е личност, но не тази личност, която наричаме интелигентна. Личността, когато се образува на 8-я ден, се образува и като антипод
вторично съзнание. С вторичното съзнание ние надграждаме интелект. Това ни отличава от маймуните. Ако нямаме вторично съзнание, ние ще бъдем едно на едно с маймуните. Да, в малко по-друг вид, но маймуни. И това е дадено на всеки един и само е единствено на човекоподобните, на хората. Животните нямат душа. Животните нямат личност. Животните нямат вторично съзнание. Те си имат една програмка като съзнание, която работи, те да се развиват и съществуват. Същността на всеки един и дадения изключително свободен избор на всеки един е по избор да изберем в кое да се развиваме, на кое да обръщаме внимание. А вниманието идва от личността. Тя дава енергиен потенциал и на първичното съзнание, и на вторичното съзнание, за да могат те да съществуват, да работят, да се поддържа организма, да трупаме интелект и да си вършим необходимите неща, да си помагаме в материалния ни живот или по-точно съществуване. Те не са в главата, те са извън и енергическата ни, и пирамидална, и аурата, енергийната форма на тялото, аурата, те са извън тях. Те са свързани по квантов път с мозъка. По квантов път са свързани и с първичното съзнание е свързано по квантов път с личността, а когато се появи вторичното съзнание, се свързват първично и вторично съзнание. Първичното съзнание, пак ще повторя, е свързано директно с личността, а първичното е свързано с вторичното. Вторичното съзнание няма директен достъп до личността. Затова се получава и един театър, една игра от вторичното съзнание. То постоянно дразни с образи, с илюзии и въображение, с мисли по различен начин първичното съзнание, за да може да черпи повече енергия от него. Тъй като когато първичното съзнание е възбудено, така общо ще го кажа, и ние не знаем кои сме, личност или какво да е, личността се хваща на тия кукички или на тия провокации и отдава повече внимание в тия образи, в тия илюзии, в тия въображения, в тия мисли, които допринасят до изключително много емоции. Те не са присъщи на личността. В личността няма мисъл, няма логика, няма тълкуване, няма въображение, образи и илюзии. Тя разбира всичко това чрез подаване на информация от първичното съзнание, но цялостно, причинно-следствено, следствено-причинно. Няма логика, там няма тълкуване, няма и образи. Важното, което е по избор, естествено на всеки един, той е изключителен, но нашата същност е да се развием в любов, в ангел, както го наричаме, или архангел. Това е практика интимна, единствено и само между личността и духовния свят, или между личността, Светия Дух и духовния свят. Тази практика се нарича лотосово цвете. Това са вглобяване вътрешно с добронамереност, благодарност и любов към душата, оттам към Светия Дух, отдаваме тия топли чувства и когато Бог ни забележи, Той отвръща 100-кратно. Единствено и само с любов може да се развие личността и да се върне обратно след смъртта на тялото. И това единствено се случва
И това единствено се случва през времето на това съществуване на всеки един. Ако това не се постигне, ако личността не се развие в любов през това съществуване на всеки един, то след смъртта на тялото, възможността да се развиеш е невъзможна. Защо? Защото когато почине тялото, тази съзнателна сфера, първично и вторично съзнание, заедно с неразвитата личност или неозрелия плод, те се случват, общо казано, като едно, прикрепят се след смъртта на тялото около душата, тъй като тя е енергиен източник, а съзнателната сфера без енергия не може да съществува, и душата се реинкарнира в друго тяло. Не човек, а душата. Но всяко ново тяло си има и нови съзнания, и нова личност. Тези старите, неразвити личности, заедно с съзнанията, си остават около душата в другото тяло като паразитна структура или като вируси. Те не могат да се развиват. С всичките им натрупани и интелект, и емоции, и усещания за болка през изминалия живот съществуване, когато са имали такива. Въобще всичко е записано в паметта. И когато единствено и само последваща личност се развие и се прибере обратно в духовния дом, тези структури около душата се анихилират. Случва се втора смърт. И това се закономерно и физически процес. Няма ново прираждане. Това са измислици, това са лъжи. Хората да се манипулират, да очакват, да не се замислят сериозно и търсят знания, да вникват в знанията. Не само да се четат, а да се вникне в знанията. И тази информация, тези практики, и медитативни, и духовни, да се прилагат на практика. Тъй като, както казах, практиката е истинното познание. Никой не е длъжен да вярва, а сам има глава на раменете си. Сам, когато чете, всичко това да минава през критичност, да прави своя избор и ако иска да се развива. И още нещо, което е много важно, истината винаги се разбира. Стига човек, по-точно тя се чувства. Тя се чувства от личността. Духовните истини се чувстват. Те не се разбират с логика или с тълкуване, както казваме с ума, по-точно съзнанието. Личността ги чувства и знае, че това е истина. И когато четеме, се информираме непреднамерено, когато сме честни и искрени, имаме желание да открием кои сме, защо сме, как сме и каква е нашата същност, личността чувства. И оттам се започва. Там няма лъжа, тъй като духовният свят, в него не може да има лъжа. Не може да има лъжа в любовта, в вечността, която е създала и всичко, временно, което съществува. А ще оставя информация, който желая и се интересува. Тя е достъпна за всички, но това е труд. Това е постоянен труд до края на този материален живот. И това развитие на личността, дори и когато
се развие пълноценно в любов, когато се съедини с душата, Бог помага за това и стане истинно, живо, вечно живо, в кавички същество, ангел, архангел, то и самото развитие след това никога не спира, тъй като капката в океана не може да обхване, да обгърне целия океан. То е прекрасно, тъй като любовта, това са чувства. Това са винаги разни, безбройни чувства. Те никога не свършват. Те никога не са били създавани и никога не свършват. И това наричаме Бог, Аллах, духовния свят. Това е прекрасно за личността, но пагубно за съзнанието, когато личността се развива. Тъй като ако се развие пълноценно, съедини с душата, през това време, след смъртта на тялото, тя се прибира в духовния свят, а съзнанията се анихилират. Затова и те постоянно ни пречат с образи, въображения, мисли, които се превръщат в емоции. Постоянно ни набутват в тая материалност, тъй като те са и материални, за да не можем да опознаем себе си, за да не можем да се развиваме и те да оцелеят. И затова това си е избор. Или развитие в любов и вечен живот, или субличностно състояние, или паразит, вирус и 2 пъти смърт. За мен поне това е изключително важно и отговорно. И трябва да се замислиме, трябва да се опознаваме. Да знаем, да споделяме с желаящите, които искат, търсят информация, искат да се развиват. Това е и служение, което споделяме към другите желаящи. Служение към духовния свят. Не може тази любов, това развитие да се задържа. То може, но ще се случи като как в една застояла вода се събират микроби, бактерии. Тя се замърсява и става негодна, отровна. Така и някой, ако задържа тази любов, тя ще угасне и той ще загуби всичко. Трябва да има постоянно движение, както водата в реките, в потоците, в язовирите. Постоянно се движи и е чиста и годна и там някъде се събира заедно и се влива в океана. И така ангелите, които се развиват, се вливат, образно казано, в духовния свят, в вечността. Това е, приятели. До чуване.